Слава на Царя Исус! Благодарим Му! Аз искам да споделя няколко разсъждения така накратко с вас, които вървях в мене през тази седмица. Можем Матей 4 глава да отворим. Първите няколко стиха ще разгледаме. Свързано с това, което сега си говорихме, свидетелства имаше относно Словото, песента, която пяхме за Словото. Силата на Неговото Слово. Матей 4, ще прочетем 4 стих. Може по-за разгледаме контекста, но Матей 4.4. Исус казва там, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста, от устата на Бог. Амин. Казва го в контекст, всички знаем контекста на Матей 4, Лука 4 глава, един и същи стих, между другото Матей 4.4, Лука 4.4 е записано. Не само с хляб ще живее човек, но всяко слово. Контекстът е, Исус е воден от Святия Дух, след като бива кръстен от Йоан Кръстител, Святия Дух го повежда в пустинята, където да бъде изкушаван от Сатана, 40 дена казва. В едното послание казва, че когато огладня изкусителя дойде и започна да го изкушава, в другото послание малко по-различен начин, но идеята е в това, че Святия Дух го е водил в пустинята и това е първото изкушение, от първия отговор, всъщност на отговора на Исус, на първото изкушение, което дявол му казва, след като Исус огладнява. Като Сатана там му казва, ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. И тогава Исус казва, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от устата му. Амин. Ние сме живи, изглежда този стих, поради две причини. Хляба, който ядем всеки ден, или храната на същата храна, която всеки ден Татко ни дава, и чрез Неговото Слово. Амин. Само първи микрофон може ли? Този прекъсва явно. Може би батерията падна. Поради две неща. Всеки ден хляба, който ни дава, и Словото, което го животворява вътре в нас. Амин. И разсъждавах малко върху глада. Или два основни глада, които може да съществуват. Нали? Един е физическия, другия е духовен глад. Разсъждавах малко върху физическия, който е свързан с кое? С нашия стомах, нали? С това човек да се наеде, с хляба, който едем. И разсъжденията ми потекаха в насока за хляба. Много разсъждавах през тази седмица за хляба и за важността на хляба, или поне начина, по който сте го разглеждали едно време, по който е бил пазен и тачен, ако мога така да си изразя. В днешно време разсъждавах как има много диетолози и много лекари, нали, които казват, не дейте ящи хляб, по-малко хляб, нали, това отдели по-малко, нали, ако влезнете в диета, ако влезнете в режим на спортуване, в фитнес и така нататък. Изглежда обаче, по времето на Исус, изобщо в древни времена, хляб е бил много ценен. И всъщност в Средиземноморието разгледах, че е имало три основни неща, с които хората са се движили почти постоянно и с които са се изхранвали. Това е било хляб. Другите две знаете ли кои са? Зехтин и вино. Да, някой каза вино. Зехтин, вино и хляба. Това са били трите основни, така се ги наричали троадата, средиземноморската троада или троица. Нали? И хляб с вино, зехтин. Да. Навсякъде, на доста места, в Новия Завет, разсъждавах за важността на хляба. Исус нахрани с хляб и риба първо 5000 мъже, без жените и деца. След това има на друго място записано 4000. На много места виждаме, когато Исус следваха го хора, той не ги оставяше гладни. Тоест, това беше една основна нужда, която е и днес, да бъде снабдена на всеки един, за да може физически да оцеляваме, нали така? За всеки един.
Но докато разсъждавах за хляба, има нещо много интересно в Стария Завет, изобщо в еврейската култура изглежда, са го наричали храната, са я наричали храната, която идва от зърното, или зърнената храна, която се добива било от ечемик, било от пшеница или от друго. Нали? Но зърното, което е в основата на хляба. И евреите са имали изобщо, нали, са имали много специфично явно разбиране, дълбоко разбиране за същността на хляба, за това как всичко тръгва от кое? От семенцето. Нали така? По същият начин, както и с Божието Слово. Затова Исус на толкова места и в Новия Завет се казва Словото, което е като семе. Казва, то е най-малко, посява се в земята, след това расте и дава плод. Нали? И интересно ми беше, направих една статистика в интернет, да видя за това колко, аз между другото не знаех, може би да сте проверявали, но към 24-та година има близо 1 милиард в света души, които умират от липса на храна, каквато и да е. А близо 2 милиарда и половина са тези, които всеки ден са с или недохранване, или хронично някакво хранване. И се замислих колко е важно, покрай думите и на един от генералите, чета негови неща и слушам, Лестър Съмъро, Господ по време на служението му казва, мисля, че през 80-те, му казва му влага и го води за това да започнат да купуват храна и да раздават навсякъде в света, да праща да се занимава с това. Той първоначално казва, Господи, в страните, в които ни изпращаш, там има червения кръст. Може те да помогнат. Има така наречените Salvation Army или армията на спасението, които са християнска организация, които също снабдяват храна. Защо мене призоваваш и аз това да върша? Те нека да си го вършат в страните. Обаче Бог специфично му казва, не, искам да отидеш и да нахраниш. И много интересно, Бог му казва, моите хора, които гладуват. И го изпраща в страни като Северна Африка, страни като Близкия изток, където хора, брати и сестри, всеки ден, и много от тях са в недохранване, и специфично Бог му влага да работи с пастири на местно ниво, на тях да се доставят с тонове храна, които пастири да се грижат за това храната да бъде разпределена на тялото Христово и то да не остава гладно и да има достатъчно за всички. И в този ред на мисли разсъждавах просто колко е важно за Бог, колко е жизненно важно за това да бъде човек и храната физическата и духовната да бъдат снабдени. И затова вярвам, Исус в този стих казва, не само с хляб ще живее. Тоест, Исус не отхвърля физическия хляба и изобщо за това да бъдат снабдени нуждите, но след това пък надгражда и казва, има нещо повече от това. Първото е важно. И дори докато сме споделили и свидетелстваме на хора, знаете ли, когато застанете пред някой и му искате да споделите Христос с него, ако той е гладен и корема му в същото време къркори, няма да ви чуе. Да сте пълни със Святия Дух и да прилива от вас Божията любов, ако този човек е гладен, няма да ви чуе изобщо. На нас не се е случвало. Отиди, купи му нещо, снабди му, нека да хапни и след това му се отваря, след като се отвори стомах, се отваря и сърцето и започва да слуша. Да, много пъти е така. Или обличи го с нещо. Дай нещо физически, снабди тази нужда, която има и след това, когато вече е предразположен, наситен, започва да слуша, започва да си отваря ушите и да слуша. И виждаме как Исус използваше същия метод. Хранеше хората. Да, имаше момент, в който каза, следвате ме не сега заради Словото, което освободих, заради хляба и рибата, които размножих, но въпреки всичко не спираше да размножава и не спираше да благославя и не спираше да снабдява. И не спира и да го прави в днешно време. Амин. И не само Исус казва, не само с хляб ще живее, но с всяко слово. Сами Исус каза за себе си, аз съм хлябът, който слезе от небето. Да. И всеки, който яде този хляб, няма да огладнее повече. И водата, която аз ще му дам и ще пие, няма да ожаднее повече, защото ще стане извор. Физическия глад
но и духовния. И за повечето генерали на вярата, които чета, виждаме хора, които с години до края на живота са разширявали Божието царство и са служили вярно на Исус, за всеки един от тях има нещо специфично, докато чета разни записки, книги или в интернет слушам техни проповеди, и се забелязва един глад, непрестанен глад по Бога през всичките им дни до края на живота, до края на служението, за всеки един. Независимо от кой на колко години Господ го е прибрал, има един постоянен глад, който тези хора са имали и се изглежда поддържали вътре в себе си. Глад за Божиите думи, глад за Слово, глад за Бога. И може да поговорим малко за втория вид глад, за духовния глад. За какво да гладуваме, за какво да горим, за какво да имаме глад духовно. Исус в Евангелието на Йоан, няма да го отварям, но набързо само искам да ви кажа. Исус в Евангелието на Йоан 4 глава казва: това е моята храна, да изпълня волята на Отец, който ме е изпратил. Всеки един от нас, искам да просъждаваме малко върху това, всеки един от вас, от нас, има воля на Отец. Бог го е създал и го е поставил тук на земята с определена цел и с определена мисия, ако можем така да наречем, която трябва да изпълним. И това е волята на Бог. Всеки един от вас. Всеки един от нас, като църква, има два вида воля Божия. Едната е глобална, знаем записаната в Словото, която има много неща, които се отнасят за всички ни, но има и специфична воля. Амин? Можем ли да се съгласим за това? Има специфична за всеки един. И сега разсъждава върху глобалната и върху специфичната воля. Исус каза: моята храна е да изпълня волята на Отец. Всеки един от нас трябва лично да получи от Бога за това какво Бог иска в специфична ситуация. Ето за светлето вчера се молихме за работата, за работодателя, и каква беше молитвата ни? Божията воля. Там, където Бог го иска и това, което Бог иска. И изобщо, като се събираме, когато се молим, нали това искаме? Къде искаш да работя, Господи? С каква цел си ме поставил? Къде искаш да живея? Нали? Ако търси някой къща някъде, къде искаш? В кое населено място? Господи, има специфична воля. И там, където ни изпраща Господ, е за това да бъдем светлина. Стефче при малко, както казваше, навсякъде, където ни поставя Господ, е тъмнина. И Бог ни поставя, защото там има тъмнина. Ние направени светлина сме, за да светим там. Амин? Било на работното място, било където ни е поставил. И това е свързано и с глобалната воля, която Бог има, и с специфичната. Тоест, ние за всяко нещо питаме: къде Бог иска, къде искаш тате да отида, какво искаш да направя. Както една сестра казва: всяка сутрин ставам и казвам: Господи, този ден е Твой. Ето, Твой е деня, какво да правим този ден? Кажи ми, къде да отида, с кого да говоря. Това беше храната, за която Исус казва: не само с хляб, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Бог, като наш баща и като добър баща, иска специфично да говори на сърцето на всеки един от нас. Амин? И желае да има взаимоотношения с нас, да може ясно да чуем. Защото това е нещото, чрез което ще живеем. В ситуация, през която преминаваме. С свидетелства, които се даваха тук преди малко за близки, за роднини, за съпруга, нали, ти сподели за съпруга, за децата, за други, нали, какво, Господи, в тази ситуация, ето Господ ти казва: няма да се обиждаш, ще ходиш в простителност, няма да живееш в огорчение, живееш по наш. И Бог специфично ни влага и ни казва, нали, ни насочва. Специфична Божия воля. Това е със всяко слово, което излиза от Божиите уста. И има много... Всеки един от нас трябва да чуе и да получи от Бога. Аз бях запомнил една история, пастор я разказва доста често, за две момичета, които са искали да станат мисионерки. Или някъде да отидат да служат нещо, да правят за Бога, 90-те години, когато са повярвали, тъкмо разпалени. И един от проповедниците там ги
ги насочва, им казва, давайте, вървете в София, така, отивайте, нали, те са в учебно заведение, уча студентки, зарязвайте всичко, оставайте в Пловдив дома, оставяйте всичко и тръгвайте в София. Ама не работи точно така. Нали, и тогава тези момичета тръгнали, разбират, че това не е Божията воля, отиват в София, нямат идея какво да правят там, тъкмо нови повярвали, не знаят още Библията, не знаят какво да правят и не знаят какво се случва изобщо, какво трябва да вършат в София. Просто някой ги е насърчил, давайте, отивайте. И тогава пастирът го разказвал, аз им се обадих, дигнах телефон и им казах, бързо да се връщате с първия влак от София в Пловдив. Бързо да се прибират, защото това не е, нали, Божията. Вие специфично трябва да се чуете. Бях слушал и за Смит Уигълсворт, разказваше за една история за две други сестри, които са искали да станат мисионерки. И казват, те запалени, горят, чуват, нали, но нямат някой, който да е близо до тях, който да ги насочи. Не познават Словото отблизо. Не знаят, нали. И чуват, молят се, не знам как се моли, обаче чува някой ги насочи и им казва, отидете, оставете всичко и отидете в Китай. Им е казал, оставете всичко, отидете в Китай, ще ви направя най-великите мисионерки, които някога светът е познавал. Да. И Смит, нали, в момента, в който чуете такива ласкателства, ще направя най-велика, ще направя това, ще направя, знаете, сигурно ще отдява. И тези жени зарязват всичко, отиват, даже по пътя имат специфично слово, на кой влак да се качат, с кой човек да се срещнат. Това слушал съм го в проповед на Смит Уигълсворт, той го е разказвал и казва, и тези слова, които са били уши от Бога, са се случвали. Изглежда всичко е наредено така. Обаче нищо от това, нали, когато отиват в Китай, е било пълна трагедия, изобщо не се е получило това, което е трябвало да се получи, всичко се разпилява и те за малко, даже и самите те да бъдат погубени, нали, в това нещо. Нали, защо го казвам? Ако не познаваме това слово, писаното, което е глобалната воля на Бог, което е записано тук, няма как да очакваме Господ специфично, със специфични неща да ни говори. Има хора, които и да ти казват, аз, нали, тръгвам сега, ще направя това. Добре, знаеш ли поне Новия завет? Не, или чел съм няколко пъти Новия завет, древни неща знам, нали, тръгвам да правя. Не става така. Трябва да знаем първо това слово и след това специфично ще дойде на времето, когато Господ вече е разбрал и ни е оформил специфично, ще дойде директно от Неговата уста, чрез което Слово ние ще живеем и ние ще успеем. Амин. Защото идва от Него. И е много важно да разсъждаваме върху това, да имаме глад и жажда по Бога, които ще ни предпазят от това, защото има много хора, които са жадни и гладни да вършат неща просто за Бог. Няма лошо, това е добро, но глада и жаждата, пак казвам за Лестър, за който съм чел, за Смит, те са имали глад и жажда до последния си дъх за Бога. Искали са Бога, търсили са Него и са следвали Неговото сърце, Неговото лице. И оттам нататък Господ ги е насочил. Било в служение, било къде ще ги изпрати. И във всичко са успявали. Защо? Защото сърцето им е търсило Христос и Неговото лице. Амин. Глад. И разбрах това. Гладът и жаждата ни по Бога това са тези, които ни пазят от такива спънки, от такива неща, да бъдем излъгани, да тръгнем на където ни трябва. Да имаме този глад и жажда за Бога. Амин. Всеки един. Благославям всеки един, благославям и себе си. Аз това го говоря на себе си, докато разсъждавах тази седмица. Глад и жажда. На първо място само за Татко и след това всичко останало. Амин. Той го нарежда. Добре, Йовко? Здравейте и от мен. Наистина Бог говори. Той е тук, за да говори, за да изяви Словото си, за да изяви волята си, както на църквата, така и на всеки един от нас по-отделно. Ще започна направо с проповедта си. С един въпрос. Обичаме ли наградите? Някой от нас обича ли награда?
Вярвам, че всички ни обича награда. По-скоро, може би, трябва да зададем кой ни обича награда. Вярвам, че няма такъв. Наградата е нещо добро, нещо страхотно и го очакваме с нетърпение, особено когато ни се пада, когато сме спечелили нещо. Та наградата не се е дава по милост. Нещо, приятели си ми, обичам те и решавам да ти дам нещо. Не, наградата е за нещо, за определено нещо, което някой е направил. Та, наградата се дава, когато е заслужена. Знаем много добре, че заплатата, когато получаваме на работа, също така я получаваме като възнаграждение. И корена на думата възнаграждение отново е награда. Има също и други награди, спортни награди, и награждаването е купи, медали и така нататък. В Древна Гърция, може би знаем, когато по време на Олимпийските игри наградите са били венци. Така са ги награждавали. Да. Има, разбира се, и музикални награди. Знаем тая нощ, новината от тая нощ е победата на Дара. България е на първо място. Ние се молим за Дара, Бог да я благослови и този успех да ни води до някакво грандоманство и възхвала на себе си и на нея, но тая победа да бъде повод да се обърне към Бог и да благодари на Бог за всичко това. И ние се молим и да се спаси най-вече. В работата имаме награди като във вид на бонуси. И така можем да кажем, че в света стават така, по този начин стават нещата. Трябва да си заслужил наградата и наградата е вид стимул, вид мотивация, за да свършиш дадено нещо по най-добрия начин. Системата работи по този начин. Направи еди какво си, за да получиш награда, бонус и така нататък. Но нека да влезем в Божието Слово, да видим какво Бог казва по този въпрос. Ще влезем в Битие, 15 глава, 1 до 4 стих. Може би се сещате, че става въпрос за Авраам. И там четем: след тия събития дойде Господното Слово на Авраама във видение и каза: не бой се, Аврааме, аз съм твой щит, наградата ти е извънредно или твърде голяма, зависимост от преводите, които четем. Авраам рече: Господи Йехова, какво ще ми дадеш това? Какво ще ми дадеш, като аз си отивам бездетен и той Елиезер от Дамаск ще притежава дома ми? Авраам рече още: ето ти не ми даде чедо и ето един роден в дома ми ще ми стане наследник. Но ето дойде Господното Слово и му каза: той човек няма да ти стане наследник, но оня, който ще излезе от твоите чресла, ще ти бъде наследник. Авраам осъзнаваше, че наградата е свързана с даване. И затова във 2 стих той казва: Господи Йехова, какво ще ми дадеш? И знаем, няма да го чета, няма да отиваме там, но в историята с Давид и Голиат, цар Саул обеща на убийца на Голиат да бъде възнаграден, да му бъде дадено голямо богатство, дъщерята на царя и така нататък, да бъде освободен от данъци. Но да се върнем за наградата, която Бог обещава на Авраам. Израза извънредно или твърде голяма
на мен ми харесва повече израза твърде голяма и в повечето случаи ще използвам този израз, показва, че обещанието от Бог ще бъде безпрецедентно по своя характер. Можем да си кажем, не можеше Бог да обещае на Авраам около 30, 40, около 50 годишен, когато беше, и да каже, ти ще имаш син. И той ще да каже, добре, хубаво, чудесно, слава на Бога. Просто щеше да знае какъв е пола на детето, няма да е дъщеря. Но тогава си мисля, че Авраам щеше да има просто награда. Тя нямаше да бъде твърде голяма. Но всичко беше точно с цел. И въпросът е в какво се изразява тази твърде голяма награда. На първо място, за мен тя е такава, тя е твърде голяма поради Божието благоволение, поради благоволението на Господа. И няма нищо по-добро от това да имаме благоволението на Бога върху нас. Знаем, че Бог изпрати Исус да прогласи годината на благоволението Господне. Затова четем в Исаия 62 глава 2 стих. Да проглася годината на благоволението Господно. Също така, Бог, знаем, че Бог е на наша страна. И за това четем в Римляни 8 глава 31 стих. И тъй, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Бог е на наша страна. Ако Бог е на наша страна, какво значение има? Няма никакво значение какво и кой е срещу нас. Амин. Може би се е случвало да бъдем в компания, да бъдем сред хора, сред множество хора, но въпреки това ние да се чувстваме сами, да се чувстваме самотни. Сякаш не е мястото там. Да се чувстваме пренебрегнати, неразбрани от хора, отхвърлени, може би, в даден случай. Но риторичният въпрос, който аз се задаваме, как можем да бъдем сами, когато Бог е с нас, когато Божието присъствие е с нас, когато самият Господ, Бог е с теб и с мен, където и да отидем. Това четем в Битие 28 глава 15 стих. Ето, аз съм с тебе и ще те пазя, където и да идеш, и ще те върна пак в тая земя, защото няма да те оставя, докато не извърша това, за което говорих. Твърде голяма награда в живота на Авраам е Божието присъствие, докато той получи обещанието в реалност. Амин. Нека да видим твърде голямата награда в живота на още един човек в Стария Завет. Става въпрос за Йов. Ще кажете, може би ще каже някой, къде е тази твърде голяма награда в живота на Йов? Толкова много страдания, толкова много загуби, които той претърпя. Но Йов е много интересен пример. Нека да видим най-напред Йов, състоянието на Йов преди голямото изпитание, което той претърпя. Затова четем най-вече, има и други стихове, но най-вече в Йов, 1 глава, 10 стих. И дявола казва на Бог, това е в диалога, дявола с Бог, не си бе обградил от всякъде него и дома му и всичко, що има. Четахме за 91 стих, че Бог изпраща щит около нас. Така, не си бе обградил
от всякъде него, дома му и всичко, що има. Благословил си делата на ръцете му и имота му си умножил на земята. Той е бил, явно е бил много богат човек за времето си, много твърде благословен човек преди изпитанието. В своята суверенна власт Бог дава рамки на влияние на дявола. Затова четем в 2 глава 6 стих. И Господ рече на Сатана: ето, той е в ръката ти, само живота му опази. И само до живота му не се опирай. Понякога си казваме: къде е Бог? Къде е Бог в това изпитание, в това състояние, това страдание? Защо Бог позволява това да се случи? Онова нещастие, както в случая с Йов. И истината е, че ние като хора виждаме нещата в краткосрочна степен и виждаме краткосрочната картина. Днес, тук и сега, състоянието, това, което виждаме, чувстваме и не ни харесва като цяло, но Бог гледа дългосрочно и дългосрочната картина. И дори времето на злостраданието, на изпитанието на Йов, Бог беше там. Не само, че Бог присъстваше, Бог беше в контрол на тая ситуация, но Бог беше там, като Бог сложи лимит на действие на дявола. И дявола не може да направи нищо, което не му е позволено от Бог, колкото и да иска той това. Относно болестта на Йов, най-вероятно наистина става въпрос за една коварна проказа. Нека да видим състоянието на Йов след изпитанието. Затова четем в 42 глава от 10 и 12 стих. Йов 42 глава, 10 и 12 стих. И Господ преобърна плена на Йов, когато той се помоли за приятелите си. И Господ даде на Йова двойно, отколкото имаше по-напред. Така Господ благослови последните дни на Йов повече от първите му, тъй, щото придоби 14 000 овце, 6 000 камили, 1000 чифта волове и 1000 освици. И ако трябва с една дума да определим състоянието на Йов след проказата, след болестта, след изпитанието на Йов, е възстановяване. Но не само възстановяване, но и мултиплициране, умножаване на това, което отпреди е имал. Не просто изцеление, не просто благословение, но и, както казах, мултиплициране на имота и умножение повече, отколкото е имал преди. Каква е твърде голямата награда за нас, като новозаветни християни? Може би това най-вече не интересува всеки един от нас. И освен, че Бог ни прави синове и дъщери на Бога, чрез Исус Христос, според апостол Павел, ние ставаме и повече от победители. Затова четем в Римляни 8 глава 37. Казва се: не, във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Но ние не можем да бъдем повече от победители на практика, ако не погледнем в правилната перспектива.
Фокусирайки се върху тази твърде голяма награда, ние разбираме, че това не е нещо, не е материален ресурс, а е вечност. А е източникът на всяко добро, което е именно Бог. В Римляни 4 глава, 18 до 21 стих. Ще прочита. Римляни 4 глава, от 18 до 21 стих. Там четем от 18 стих. Авраам, надявайки се, без да има причина за надежда. И тук ще спра за момент. Надявайки се, без да има причина за надежда. Има ли някой сред нас такъв човек, който в момента да няма никаква, абсолютно никаква причина за надежда, защото не вижда нищо, за което да се опре, нищо върху което да стъпи. И по същия начин и Авраам се казва, че надява се без да има никаква причина за надежда. Това, което той направи е повярва в Божието Слово, за да стане баща на много народи. Според казаното, толкова ще бъде твоето потомство. И точно тогава, когато нямаме никаква причина за надежда в човеци, в хора, в връзки, както имаме, ние го казваме по-български, точно тогава е време да стъпим върху Божието Слово, върху конкретна ситуация и да повярваме в думите на Божието Слово, защото те са наистина дух и живот за нас във всяка една ситуация, в която се намираме. И 19 стих четем, без да ослабне във вяра, като виждаше, че тялото му е вече замъртвяло, тъй като беше на около 100 години, както и мъртвостта на отробата на Сара, някой превода е Сарината отрова, не се усъмни в Божието обещание чрез неверие, а се укрепи във вяра, като отдаде слава на Бога. Като беше напълно уверен, че това, което Бог е обещал, Той е силен и да го изпълни. Амин. Бог наистина е верен да изпълни това, което е обещал, както глобално, както Ванко каза, така и лично за всеки един от нас. И сещам се за този пример, много от вас може би го знаете. Тя е една притча, която не е в Библията, но е библейски, има библейски характер, за двете следи. Може би се сещате за човека, който вървял в пустинята с Исус в ръка. От началото били 2 стъпки, но в един момент те си изгубили и той виждал само едни стъпки. И той си помислил, че Исус го няма. И почел да вика, какво става? Къде си, Господи? Защо ми оставиш сам? Той каза, аз не съм ти оставил, това са моите стъпки. Аз съм те хванал за ръце, аз ти нося. И фактически тази твърде голяма награда е Божието присъствие и Божият отговор за всеки един от нас. Той има наистина най-доброто за всеки един от нас. Дори да не го виждаме, наистина Той действа по уникален начин в живота на всеки един от нас. И вярвам наистина, че ние можем да бъдем повече от победители чрез Христос вътре в нас. Не сами, но чрез Христос Той прави и ни усъвършенства да бъдем наистина повече от победители, да имаме наистина тази награда, която е твърде голяма и тогава Той има уникални дарове и подаръци за всеки един от нас на своето време.
И аз ще се моля за всеки един от нас, който има нужда от тази твърда голяма награда да бъде в живота на всеки един от нас. Отче, ти знаеш най-добре кой как се намира, в какво състояние. Ти можеш да отговориш, Боже, според Твоето богатство, Боже, в слава, Боже мой. Аз се моля, Боже, Ти да се откриеш, Боже мой, Господи, като един Бог чудотворец, Господ, който вижда, Господ, който присъства, Боже мой. Ти, Боже, снабдяваш, Боже, според Твоето богатство, Боже мой. Ти си богат на милост, Боже мой. Затова Ти моля, Боже мой. Нека, Боже, ние да Ти познаваме, Боже, по нов начин, Господи. О, да, Господи, Ти да живееш, Боже, в нас. Господи, Ти да се откриеш, Господи. О, халелуя. Да, Боже, искаме, Боже мой. О, да, Господи, Твоите награди, Господи. О, искаме, Боже мой, Твоите отговори, Господи, Боже мой. И, о, да, Господи, на Боже, и аз прогласявам да бъде година, Боже, на Божието благоволение, Боже мой, в живота на всеки един от нас, Господи. О, в живота, Боже, на всеки един, който се протяга, Боже, напред с вяра, Боже мой, не с отчаяние, не с оплакване, Боже мой. О, да, Господи, но с вяра, Боже мой, за един Бог, който има най-доброто, Боже мой. О, халелуя! Покланяме Те се, Боже, даваме Те цялата слава, Боже мой, от сега и за винаги. Халелуя! Амин.